Това е землянинът, от който може да се очаква всичко. Джейсън, брат Люис. Ти винаги правиш шоуто, за което всички говорят. Сега ми се стори, че си изплашен от тази песен. Зрителите на нова телевизия са подкрепили със своя вот и... Джейсън, брат Люис! След музиката най-много обичам графичен дизайн. Занимавам се с графичен дизайн доста отдавна, вече наистина не помня отколко. Видеото, което беше на мултимедията по време на изпълнението ми Tainted Love, го направих аз. Не знаех, че ще се хареса до толкова, че наистина да бъде излъчено на лайв концерта. Това за мен е чест. Първото ми впечатление беше, че той е много артистичен. Струва ми се, че има много потенциал в него. С изпълнението ми на тази песен ще покажа джамейски акцент, такъв какъвто Ариана показва, и мисля, че ми се получава доста добре. Интересно ми е как ще прозвучи в него изпълнение. Все пак това е дамско парче. Тази вечер ще е много готина, защото ще има рам-па-па-пам, рам-па-па-пам, пу-да-чуй-га, пу-да-чуй-га, бу. Дами и господа, Джейсън, брат Люис. But I can get it out of my mind. I need to get out of sight before I get behind bars. What started out as a simple altercation turned into a really sticky situation. Me just thinking of the time that I'm facing makes me wanna cry. Guess I didn't mean to hurt him. Could have been somebody's son. And I took I put out the gun. Ram-pa-pa-pam, ram-pa-pa-pam, ram-pa-pa-pam. Man down. Ram-pa-pa-pam, ram-pa-pa-pam, ram-pa-pa-pam. Man down. Mama, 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 I just shot a man down in Central Station. Chica boom, nigga, nigga, like so soon. No other put a trigger, pull up on you. Someone tell me what I gonna do. Hey, ram, pa, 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 ram, pa, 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 ram, pa, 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 me say all downtown. Ah, me say ram, pa, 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 ram, pa, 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 ram, pa, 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 me say all downtown. 'Cause now I am the criminal, criminal, criminal. Lord, have mercy. Now I am the criminal. Чуем отново вашите аплодисменти за Джейсън, брат Люис! Очакваме и мнението на съдиите. Джейсън, Джейсън, Джейсън. Има всичко в твоето изпълнение, освен пеенето. Изключително фалшиво. Изключително фалшиво днес. И трябва да вземеш много бързи мерки. Аз знам, че ти идва много. Аз много добре осъзнавам това и не съм настроен срещу теб. Но на петия концерт не можеш да пееш така. Не можеш?
защото има страхотни изпълнители покрай теб. Благодаря ти, Мага. Моля. Джисън, това беше неочакван и нестандартен избор на песен, но всъщност при теб няма нищо стандартно. Според мен ти си прекрасен артист. Освен това си много интелигентен и мил човек и аз обичам да общувам с теб. За мен това е от голямо значение. Шоуто ти беше разкошно. Има какво да се желая вокално, разбира се, но ти вдигаш летвата на представяне много високо и на мен това ми харесва. Благодаря ти, Мария. Моля. Визията наистина беше много впечатляваща и ти определено имаш много усет как да се случват нещата на сцената. Това много малко артисти могат да преценят за себе си как да се случват нещата. Но според мен генералната грешка и генералният проблем в случая е, че това парче не е за тебе. Първо, защото е много специфично. Това е реге рага стил. Много странно върви пулсацията. Трябва да е изпят по един определен начин. Трудно е и според мен не е за тебе това парче, но ти винаги можеш да направиш от всяко парче да изглежда интересно, различно. Това е твоята сила. Моят съвет е да се концентрираш на следващия концерт, да отделиш малко повече време за вокалното ти изпълнение. Благодаря ти, Поли. Аз те слушах на репетицията и на репетицията я изпя няколко пъти. И всеки от тия пъти беше по-хубав от сега. Какво беше това? Ей, мама, сега от Ева ми помогни, ступаме килима. Ей, мама! Това е хубава песен на Райна, не трябва да се омалуважава по този начин. Иначе поздравления за това, което правиш. За в бъдеще, като започнеш да пееш по дискотеки из България, да те предупредя само, че в по-малките населени места охраната няма те да пусне с този графичен дизайн. Най-много вода да го обогатат. Благодаря ти, Ицо. Подкрепете Джисън Брат Люис и неговото участие в музикално състезание номер 1 на България. За да го спасите от елиминациите утре, гласувайте за него на кратък номер 17411 за всички мобилни оператори. След малко ще видите общото изпълнение на всички дами в X-Factor. Те са подготвили за вас нещо наистина невероятно. Ще разберете и кой от отпадналите участници по време на съдийските школи ще бе избран от вас да пее на тази сцена утре вечер. Останете с X-Factor.